Продължаваме с кулинарните партита на звездите. Една от най-обичаните ни красавици, мис България 2010 Румина Андонова, ни покани на израелска почерпка. След като заедно със съпруга си, македонския футболист Дарко Тасевски, живя няколко години в Тел Авив, младата майка усвои специфичната местна кухня. Израелската като цяло много се доближава до арабската кухня. Типични храни са фалафела, шакшуката. На мен е лично това, което много ми харесва, че с основното винаги има и малка гарнирана салатка, което тук обикновено си поръчваш отделно. Съпругът на очакващата второ дете Румина Дарко вече е с новия си футболен отбор в Тайланд и очаква в Банкок с нетърпение. Дарко, имам чувство, че от на летището ще ми връчи черпака и тенджерето, защото каза, че до тук ме е дошъл Тори, за който яде. И за финал, за малко да се здобием с млад репортер в екипа ни. Дария хареса микрофона и заяви желание за работа при нас. Край, вземи микрофона.